Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на нашата електронна поща. Естествено, една от централните теми е представянето на Мерцедес през тази година във Формула 1. Румен Драганов пита, ще се завърне ли отбора на АМГ Мерцедес Петронас в битката за първите места. Приблизително същия въпрос задава и Кико Георгиев. Ще успеят ли Мерцедес да участват в борбата за спечелване на титлата, на победите и всичко останало? Знаете, че Мерцедес наистина изпитаха най-големи трудности при адаптирането на много радикалната си концепция към новите правила, към процесите, които протичаха при промяната на автомобилите с въвеждането на тези подове с тръбите на Вентури, притискането, подскачането, огромен проблем за Мерцедес в първата част на сезона. Сега, много дълго време темата беше централно от гледна точка на това дали Мерцедес не объркаха концепцията, дали по какъв начин този автомобил може да работи все по-добре и по-добре в хода на шампионата. В последния брой на списанието ни имаме специален материал, доста подробен, за всички дребни детайли, които в крайна сметка доведоха до този спад в представянето на Мерцедес след 8 години на доминация в Формула 1. Много дълго време Тото Волф държеше на своята теория, че при премахването на подскачането на автомобила той би имал изключително добри резултати. Това показваха всички данни от анализите, от тестовете в аеродинамичния тунел. Джордж Ръсъл също твърдеше, че при премахването на подскачането може би ще се решат 90% от проблемите. В крайна сметка обаче аз си мисля, че дори това да се случи, Мерцедес доста загуби инерция в хода на шампионата и ще бъде трудно за тях да наваксат, при положение, че все пак те са с най-ограничения брой изследвания, с най-ограничения брой възможности за промяна на автомобила в хода на шампионата, при положение, че всички разполагат с един и същи бюджетен таван. По-скоро, големия въпрос, на който се търси отговор в момента, е дали тази концепция, този автомобил може да бъде една добра база за развитие през следващата година и през следващите няколко шампионата, когато рестрикциите ще бъдат още по-големи. Дали промени евентуално в задвижващата система, последните от които могат да бъдат направени преди 1 септември, могат да направят така, че евентуално това изоставане, примерно в максималната мощност, в високите режими, което имат спрямо Ферари в най-голяма степен, в някаква степен може би спрямо Honda Red Bull също, може да бъде компенсирано и след това вече да тръгнат в едно оптимизиране на работата и на задвижването и на шасито. Като цяло, аз си мисля, продължавам да твърдя, че всички промени, които настъпиха в отбора, нищо, че Тото Волф го отрича през последните години и напускането на толкова важни хора в структурата на отбора, един след друг, Пади Лоу, Джеймс Алисън, да, той продължава да работи, да е консултант, но и Роди Бърни беше консултант на Ферари дълги години след като слезе от сцената и Ферари не правеха такива автомобили, каквито по негово време. Тъй, че нещата полека-лека се променят. Анди Колуел правеше тези задвижващи системи, които бяха толкова предостаналите. Имаше и много по-ранен етап на развитие на всичко това. И сега постепенно нещата изглеждат малко по-различни. Да, структурата е същата, отбор работи по същия начин, прави честна на Тото Волф, че защитава всеки един член, всички решения, които са взели, но да видим дали наистина ще успеят да изравнят силите, да победят останалите и вече в толкова дългия сезон, с толкова много състезания, не само да влезат в битка за едно или друго конкретно състезание, конкретен уикенд, да се борят в шампионата. Разбира се, това е една от темите, които ще продължим да следим в бъдеще. Аз нямам категоричен отговор на това дали те ще успеят или няма да успеят да стигнат до борба за победите, за титлата. Мисля си, че по-скоро не, но за победите и за някакви конкретни успехи в бъдеще, мисля си, че пък по-скоро можем да очакваме позитивен отговор. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.